Моето настроение е отлично. Чувствам се много подготвен за тази среща. Два месеца съм бил на лагер с националния отбор и се намирам в страхотна форма. Мисля, че не трябва да имам проблеми и да покажа на публиката и на всички зрители, че аз съм най-добре. Чувствам се добре, подготвен съм и възнамерявам да наложа моя стил агресивния от първата минута, да пресирам моят съперник, да не позволявам да си прави неговата игра и се надявам на една победа от моя страна. Какво е настроението ти преди мача? Много добро, готов съм за един хубав мач да стане, една победа. Затова. Успя ли да разучиш играта на сръбския си опонент? Да, гледах му няколко мача и горе-долу го разучих. За теб този мач бъде като контролно, така разбирайки от думите на Кен Павия. Може би това ще бъде един трамплин за тебе. По-голямо ли е напрежението? Притесняваш ли се? Разбира се, че е по-голямо. Винаги има напрежение, но това мач е още по-голямо напрежение имахме. Какво си пожелаваш? Най-вероятно само успех? Успех и да няма контузии. Георги, след няколко смени на противника ще срещнеш българин, един сериозен опонент. Така, какво е усещането преди качването на ринга и преди този важен мач за теб? Нервен съм много. Какви са притесненията? Нервен съм просто, не знам. Нямам притеснения, просто съм нервен. Какви са най-честите въпроси към теб преди мачовете? Травми, допинг, възстановяване. Твоите съвети към момчетата? Моите момчета съвети са много дълги. Основните са за момента, да ги подготвим кондиционно, да не са толкова нерви, да вярват в себе си и им осигурявам моята твърда увереност в тяхните възможности, тяхните успехи. Познавам ги всички, знам какво могат в залата, сигурен съм, че могат да го приложат на ринга. Нормално е, всички са малко леко изнервени, аз също съм изнервен преди мачове, че сега не с тях. Обаче в крайна сметка всички сме събрали заради спорта и пак трябва да вярваме в тая тръпка и да покажа всичко от максимум, което само могат. Даже повечето от тях, като Жоро, примерно някой път показват повече на ринга, отколкото в залата, когато приемат мача истински. Вярвам, че и тази вечер ще бъде така за нас. Теодор Карастоянов, спортно-технически директор на Българската ММА федерация. И треньор в Поморийския клуб Warrior, където готви голяма част от надеждите на българския ММА. Ка, Теодоре, пореден 21-ви турнир, какво те изненадва, какво се повтаря за теб след всички тези турнири, какво очакваш? Очаквам силно представяне на всичките състезатели, най-вече на представителите от моя клуб. Надявам се Дечо и Георги да покажат на това, което са тренирали, това, което могат. Адреналина никога няма да спадне. Всяка гала напрежението е едно и също. Макар че 21-а, ние се готвим като само че е първа. Аз лично съм те наблюдавал по време на мачовете, на теб ти идва почти така, поне изглеждаш, да влезеш на ринга. Какво е усещането, когато искаш да помогнеш на твоя състезател, а се отстрани зад въжетата? Много е трудно да се въздържаш отвънка, защото аз скоро приключих спортната кариера, само преди 8 години. И още аз се тренирам наредом с тях и знам какво могат. И знам какво искат да покажат и просто искам да го покажат на ринга. Всички неща, които сме тренирали, искам просто да ги покажат. Добре, също от любопитство, така всеки път се каня да те питам това. 12 пъти шампион на България по кикбокс и сега треньор по ММА. Как така смени двата стила и кое те привлече в спорта на земя? Да ти кажа честно, в кикбокса България нямаше никакво развитие, аз затова спрях. 2000-та година, 2003-та ми бяха последните състезания. Влязах в разширение в националния отбор по кикбокс отново, след 3 годинишно прекъсване. И просто в кикбокса в България така стояха нещата, че имаше и наши, и ваши. И аз просто човек от малък град нямаше как се реализирам. Реализирах се в големите градове, нямаше пари. Това беше основният фактор. Ходиха по 4-5 човека от България и избираха, естествено, хората, които намират пари. Си водят тяхни зрители, пък аз не бях в тая група и затова не можах да натрупа международен опит. България няма конкуренция дълги години. Бях дългогодишен национален зрител без много изяви навън, защото просто
така бяха устроени нещата, нямаше пари ни навайка. Искам това нещо да, да не е така в ММА, затова сме докарали сериозен менеджер от Америка, за да може тези момчета да имат реализация извън страната. Просто искам така да се случат нещата, което примерно при мен като спортист не можаха да се получат. Затова толкова и се вживявам около ринга и искам да покажа всичко от себе си, защото благодарение на нашия президент Любен Джубрилов и на всичките в федерацията, които работят за техните контакти и дето помагат на всичките момчета, да могат да се реализират навънка. Защото ако не са те, този спорт няма да съществува. Просто ще бъде както е бил преди това в някой дискотека или някой махленски бой в някой двор. И в ММА така се прехвърлих малко случайно. Като се прибрах по море 2003 година, като спрях с кикбокса. И така с приятели, Янко и други момчета, до нас намерихме една залечка, само е така да поддържаме форма, да спортуваме. Имаше едно момче, което така разбираше от земя. Викнахме му така да науча на някои основни неща, защото той има доста сериозна подготовка, доста време занимава и така технически грамотен много. Аз в стойка. Така и комбинирахме нещата и тренирахме една година. И така Янко, Пламен и Наско изявиха желание да се пуснат някакъв турнир. Янко се порови, намери шуто, имаш тогава се организираш и решиха да се пуснат. Преди бито си тримата победиха с ключове. И така се почна. Добре, в този процес на работа има ли моменти, в който съжаляваш и ти е идвал да захвърлиш всичко? Не, защото това е като едно детенци, като го гледаш от малко и свикваш с хубавото и с лошото. Ако трябва да продължиш сентенцията, за теб спорта е? За мен спорта е начин на живота. Пламен Петров, председател на съдийската бригада към Българска ММА федерация и Макс Файт, работи успешно. Така, благодарение на него американския менеджер Кен Павия успя да дойде в България. Надяваме се благополучно и с добро бъдеще. Така, Пламен е 21-и пореден турнир. Какво е твоето усещане преди него и може би малко в аванс избързвам да попитам, само седмица преди следващия 22-и Макс Файт? Ами вече веднъж се похвалих на пресконференцията. Да, похвалих, че до сега не е имало организация българска, която да реализира 21 професионални турнира в своята кариера. А ние още това лято ще направим 25. Кен пита, нали, какво е моето настроение преди турнира. Кен преди малко дойде при мен и беше изумен от спокойствието, с което действаме. Той, нали, вади бойци на най-големи турнири, като UFC, Bellator, Strikeforce и ми каза, че там малко преди да почне турнира, организаторите вика, просто летят, всеки трепери, всеки вика, а вика, вие сте ужасно спокойни и всичко вика тече по вода. Вика, големи професионалисти. Пропускам събитие, което е свързано с бойните изкуства. Не говоря само за ММА, а конкретно за джудо, самбо, кикбокс и всички останали бойни спортове. Защо на ММА? Смятам, че наистина набира голяма скорост. Момчетата много усилено работят. От всички спортове ги привличате. Дай Боже, вече клубовете, които се занимават с ММА, да си обособят собствени състезатели, да не взимат от другите школи борци, самбо и джудо. И смятам, че ММА е доста комплексен спорт и че
за всеки един боец е от съществено значение. Тоест, по-добра подготовка от ММА боеца, тоест в залата, няма за мен. Те тренират комплексно и за мен това е основното за всеки един спортист, да може да контролира тялото си перфектно. Изключително съм горда от работата на вашия екип, защото тръгнахте от буквално от нулата, а стартирахте изключително бързо. Набирате скорост и то много добра. Виждам, че Зимният дворец е пълен догоре. Това е само по себе си критерия за успех. Ако една гала не е интересна, няма да има, так догоре в публика. Така че смятам, че екипа трябва да продължава в същия дух. Срещите са изключително интересни, поне повечето двубои, които съм гледала до момента, са на ниво, т.е. противниците са равностойни, което е най-важно. Няма разминавания в двубоите, матчмейкерите се справят идеално и им пожелавам все така на целия екип да работи усилено и да не се отказват, защото знаем в България колко е трудно и че всичко се прави буквално на магия и никога няма реализация на това, което си решил до последно да е така. Винаги има спънки, винаги има пречки, винаги има зависници. Затова екипа трябва да продължава да се бори до край, както бойците на ринга. Това е един много мъжки спорт. И благодарение на моят приятел Любо съм тук, Симеонов, разбирате, и за това пристигнах. Искам нещо да сменим, да видим. Тук няма уговорки, няма нали, много ферплей. Тук има ферплей, но тук има сила и който е по-силен, той побеждава. До мен е Силви Радува, перлата на българския Survivor. Една фенка на бойните спортове, която не пропуска наш турнир. Така, Силве, какво би казала, ако трябва да пожелаеш нещо на нашия екип на Българската ММА Федерация и промоторите от Max Fight? Здравей пак, всеки път се срещаме с тебе. А какво мога да пожелая? Само успехи нагоре на Любо Джибрилов и на всичките приятели, на Теодор, на Данчо, на тебе. Да имате се така успех, да събират се повече хора и се повече добри бойци, състезатели от и на стеслонно ниво, ако може да виждаме по-силни мачове с много, как го кажа, атрактивни такива бойци. Благой Иванов, багата, елиминаторът на Елимененко, не така остана за голяма част от българите и световния спорт. Отново си тук, Max Fight 21. Мислиш ли за завръщане на някои от поредните турнири? Да, може да, към края на годината може да направя една среща в Max Fight. Ви тренирахте с Краси Младенов в чужбина. Да. Продължавате подготовка. Тук ли ще останеш сега? Еми, ще видим, ама сигурно ще, в щата ще се върна. Да. Там ще, ми другия месец, към края на месец. Какво би пожелал на Джубрилов и екип? Пожелавам да организират за напред такива хубави гали вечера и да радват публиката и да се пълнят залите и да стават атрактивни срещи. Заслужена победа, това ли очакваше? Разбира се, всеки очаква победа и аз това очаквах. И победата е най-сладка. Точно в този момент е най-хубаво. И... Какво ти изненада съперник? И общо взето нищо. Мислих, че ще е по-сериозен. Боже, са... Макар че е силен, да, изненадаме се с силата. Първият рунд малко исках да покажа умения по кикбокс и може би затова малко разводних първият рунд, но общо взето това очаквах от мача. Какво ти каза треньорът ти след мача? Еми поздрави ме и каза, че когато слушам наставленията изобщо, защото аз някой път не слушам много, като слушам всичко се получава както трябва. Изненада ли те с нещо съперника? Ми, не особено. Аз бях добре подготвен, така че не ме притесняваш. Какво те изненада и с какво те затрудни съперника ти, ако въобще мога да твърдя, че той те е изненадал с нещо? Изненада и те не се стигна до изненади, не ме е изненадал с нищо.
Не очаквах различно развитие на играта от това, което се случи. Така го бях планирал, така се получи. Крайна сметка. Очакваше ли матча да продължи горе или мислеше, че ще падне? Аз държах с него специално матча да си продължи горе. Щях да избягам през цялото време това боя по земята. Исках боя да си продължи в стойка. Само, че приключи малко бързичко, като до земя не се стигна. За пиратите нещо да кажа? Очевидно след този матч, особено Кемп Авиет, теб те очакват едни сериозни оферти в бъдеще на световен ринг. Имаше вече амбиции, мислиш ли за тези световни турнири? И ако би избирал, кой би било така по-предпочитан на теб? Bellator или UFC? Ами... Тебе, ако ти предлагат Мерцедес и Жигула, кое ще избереш? Ще избереш по-доброто, естествено. Ами най-добрата верига е UFC. В принцип, всеко момче, което занимава се този спорт, има амбиции, има възможност да се развива за напред. Би избрал после по-добрата верига. Ще видим. Нека си дойдат предложенията с времето, ще преценим. Имаме си отбор, имаме си момчета, с които ще коментираме неща, ще вземем решение, то не е само мое. За какво мислеше преди мача? Наблюдавахте определено високи адреналин преди срещата. За какво си мислиш така от любопитство? Значи, твоите наблюдения са били грешни. Адреналин нямаше този път, но за мое очудване. Не можах да го дигна изобщо адреналина. Адреналина си го дигнах на идване насам с колата си. След това вече не можах да дигна адреналин. Това беше. Преодоляна ли е сценичната треска? Мисля, че да. Мисля, че е преодоляна. Поне този път я нямаше. След следващата ми среща, най-вероятно ще мога да дам по-адекватно мнение по въпроса. Същото любопитство бих искал да попитам, когато си на ринга, гледаш ли съперника в очите и доколко това правило е правилно? Очи в очи. Ми, по принцип трябва да гледаш очите, те издават всичко. Те издават. Какво мисли да направи? Повечето. Малко бойци могат да се контролират да не издават това, което искат да направят. Специално този не беше от тях. На морето ще ходите? Утре замина. Имаш ли вече амбиции за следващ матч? Кога да бъде? Матч си дойде. Аз така или иначе не спирам да тренирам. Когато поемам ангажимент за следващ матч, вие ще разберете пари. Това съм тренирал, това ми дава началото. Всичките победи и благодарение на борбата съм ги постигнал. Сега наблягам и на другите неща, защото ММА не е само борба. Граплинг, бокс, китбокс, джиу-джитсу. И така, но основата ми даде борбата. Това матч тази вечер с Исо Захариев беше един от най-завързаните, ако мога така да се изразя. С кое те затрудни? Той е добър боец. Еми завързан до за хората. Аз знаех, че ще го победа. Не беше за подценяване противника. Да, добър беше. Бяхме на едни кила и той бил борец. Силен физически, беше свалил доста килограми. Това мисля, че ще му повлияе. Убеди го и това е.